Добре вечер, уважаеми зрители. Вечерта на 12 юни. Вие отново сте избрали да бъдете с най-българската телевизия СКАТ и да чуете именно от нашия ефир най-интересното, което се случи през тази седмица. Както ви казах, временно ще замествам моят колега Стоян Иванов. Колкото и трудна да е тази задача, ще се наложи да се задоволите с моето присъствие следващите няколко дни. Извън това, разбира се, започваме с темите от днешния ден. Всъщност голямата тема, която бих казал, че няма да бъде тема само за днешния ден. Тя ще бъде тема, може би, за следващата седмица. Със сигурност и в петък ще се обсъжда. Ще ви кажа защо след малко. Става въпрос, разбира се, за партийната субсидия. Парламентът направи партийната субсидия 1 лев за глас на първо четене. Партийната субсидия да стане 1 лев реши парламентът, като прие на първо четене проекта за промяна на държавния бюджет на премиера Борисов и Министерския съвет. Сега субсидията е 11 лева, всеки получен на парламентарни избори глас. Ако бъде приета промяната в държавния бюджет за 2019 година, субсидията ще се преизчисли от 1 юли 2019, т.е. ще влезне в сила незабавно. За гласуваха 117 депутати от 207, като гласовете за дойдоха от ГЕРБ, Обединени патриоти и Воля. Изказванията, може да бъдете сигурни, доста разгорещена дискусия се получи. Така се чуха доста критични прогнози, ще поговорим малко и за тях. В ГЕРБ бяха доволни, че по техните думи предизвикали дебати по темата. Не ГЕРБ е партията, която дава партийната субсидия. Не може една част от парламента да бъде обвинявана в чурбаджийство, каза Тома Биков. Със сигурност позитивът от нашето предложение, т.е. дебат, който се води днес тук, през последните няколко години, дебат за партийните субсидии, се водеше в телевизионните студия, шоу-програмите, в местата, където не му беше мястото, каза още депутата от ГЕРБ. На това така, не се и съмнявайте, отговорът от БСП беше, че виждате ли се минава към феодален модел. Да, обаче много интересна позицията на БСП, които до сега това, което правеха, беше да говорят срещу тази партийна субсидия, разчитайки, че здравия разум ще наделее и че мнозинството в Народното събрание няма да тръгне да прави така радикална промяна. Уви, точно обратно. То се случи и сега БСП малко увиснах. Всъщност, каква е точно играта на ГЕРБ в случая? Реално, не забравяйте, ГЕРБ имат близо 30 милиона лева на влог. Правейки субсидията 1 лев, всъщност те подсигуряват бъдещето на формации като Воля, например. Изградения чисто корпоративен принцип, които ще могат да виреят. Същевременно, бих ви попитал следното. Дайте ми един пример за нещо, което може да се случи без пари или с много малко пари. Да не би да получаваме качествено образование на ниска цена. Не е такъв феномен, световен мащаб няма. Да не би да здравеопазването на ниска цена или на нулева стойност да бъде качествено. Не. Същото и с политиката. Ако искаме качествена политика, то тя струва пари. За да функционира една формация, са необходими средства и това не е тайна за никого. Да, българският модел за финансиране на политическите партии със сигурност не е съвършен нещо повече. Той се нуждае от сериозни корекции, но не тези, които бяха гласувани. Всичко това обаче е следствие на повече от 15 години, 20 ако щете дори, облъчване от страна най-вече на медиите, как имаме едни много лоши политици, едни ужасни политици, и едни много добри хора. Лошите политици трябва да бъдат наказани. Как? Като им се спре партийната субсидия. Следващата стъпка, аз няма да се изненадам, ако съвсем скоро стигнем и до подобни дебати, да бъде депутатите да получават 1 лев заплата месечно за това, че са депутати. Не се и съмнявайте, сигурен съм, че това ще достави голямо удоволствие на част от българското общество, но какво правим по този начин? Едно голямо нищо. Дори и да спестим всички пари, които се дават за партийни субсидии на година, говорим за 32 милиона. Дори да спестим парите, които ни струва самото Народно събрание, там пък говорим за 26-7 милиона. Общо тези пари са горе-долу толкова, колкото, например, се оказва, че БНТ дължи в момента. Сами може да си направите изводи. С 50 милиона не можем да увеличим и пенсиите, нищо не можем да направим.
Никой обаче не се сеща, например, за проблемите с еврофондовете, за нецелесъобразното усвояване на средствата. Там говорим за милиарди, не за десетки милиони. Там говорим за няколко милиарда, за случая с КТБ, например. Но това не са толкова важни за обществената дискусия и за голяма част от обществото ни теми. Важно е да накажем политиците. Премиера днеска в типичен стил отново говори как спазил референдума. Какъв референдум? Българският закон е категоричен. Кога един референдум е валиден? Онзи, иницииран от така, едно телевизионно предаване и така станал известен със своя флагман Станислав Трифонов, онзи референдум е невалиден според българското законодателство. Как тогава, всъщност българският министър-председател предприема подобни действия? Това са много съществени и важни въпроси, за които те първо ще се говори. Но повече може да научите по темата в 21 часа, когато започва предаването Паралакс с водещи Валентин Касалов и Теодор Ангелов. Това ще бъде основната тема за тях. Аз сега искам да ви обърна внимание и на още няколко събития от днешния ден. Отново вездесъщия ни премиер, който вече трета седмица си възвърна старата активност за медийни участия, за ефирен глад. И днес излезе с страхотно изказване. С бъдещите F-16 ще пазим и Северна Македония, че не завивали бързо самолетите. Това са думите на Борисов. Колегата Зоран Заев, говорихме миналата седмица, живот и здраве, сега като придобием новите изтребители, ще пазим въздушното пространство на Северна Македония, каза премиерът Борисов, след като наблюдава международно учение на полигон Ново село. Според Борисов това ще е добре и за тях, и за нас, защото така или иначе тези самолети не могат да завият толкова близо и ходят над Северна Македония, уточни премиерът. Попитан кое в наблюдаваното учение го е впечатлило най-много, Борисов заяви, че него трудно не може да го впечатли нещо, защото участва в стотици такива занятия. Даже на колегата му казах, че има доста да коригират в стрелбата, завърши Борисов. Поредното, така, меко казано, непремерено изказване. Аз само искам да ви попитам нещо. Мислите ли, че с 8 или с 16 самолета една държава може да се пази, камо ли пък две? Разбира се, това с тези самолети за мен е просто несериозно. Ако искаме да пазим въздушно пространство, то е време да се замислим за ракети, а не за самолети. С 8 или 16 самолета нищо няма да предпазим. И накрая, споменах ви вече нещо за дълговете на БНТ. Кошулков призна пред СЕМ днес, че БНТ е в фактически фалит. Практически всъщност. Ние сме практически фалит, трябва да спасим БНТ. Това заяви пред СЕМ Емил Кошулков, който в момента временно изпълнява длъжността генерален директор. По думите на Кошуков, до края на годината се очаква дефицитът на БНБ, на БНТ, простете, да стигне 44 милиона лева. Развалихме договори за милиони, сключени от ръководството. Това са договори за закупуване на програми, за реклами, които са вредни и опасни, прекратени със съмнителни обществени поръчки. Добавя още Кошуков. Той заедно с управителния съвет на обществената телевизия представи отчета на медията пред съвета за електронни медии. Кандидатите в конкурса за генерален директор, който вече тече, се очаква да ползват именно данните от отчета за своите концепции. Още веднъж ще ви кажа, около 44 милиона, т.е. близо 50 милиона са дълговете на БНТ, което получава още толкова всяка година, всъщност получава повече всяка година с гласуване на същото това народно събрание. И сега, любопитното в случая, поне според мен, тези пари в чип джоб са отишли. Дали фигурата, едрата бих казал, фигура на един от депутатите от ДПС, за който често е споменава, не стои зад част от въпросните програми, техника и така нататък, които БНТ е закупувал. И в тази връзка, съвсем така между другото, дали обществото ще се развълнува толкова много за това, че трябва да приготвим близо 50 милиона, което е доста повече, отколкото са партийните субсидии на година. Или пък доста повече, отколкото е издръжката на българския парламент. Да видим, това ще ги развълнува ли повечето наши съграждани, така както ги вълнуват така парите за лошите политици, с които искат да ги накажат. И
Интересно ще бъде и в самото Народно събрание как ще мине това гласуване, защото аз очаквам съвсем скоро да коригират и да отпуснат целева субсидия и на БНТ. Това са така, основните събития от днешния ден, които подбрах за вас. Ние обаче, още вчера ви анонсирах, ще си говорим за нещо, което в никакъв случай не било да бъде подценявано. Напротив, то носи доста по-дълготрайна опасност и за българската демокрация, отколкото всичко това, което чухте в момента, и за сигурността, националната ни сигурност. Мой гост тази вечер е и мой колега господин Николай Панков. Добър вечер. Добър вечер. Темата, която избрахме заедно с вас, е всъщност прокурорски пиар радикализация. Става въпрос, разбира се, за една постъпка на прокуратурата, на националната прокуратура, връзка с един случай в Пловдив, в който едно момче беше така обявено за бъдещ терорист и беше разследван. Какво обаче всъщност се случи? И там не станахме ли свидетели малко на едно медийно фанфари, може би във връзка с избора на нов главен прокурор? Трябва да ви кажа, че един приятел рано-рано в съботния ден ме събуди с новината предотвратен атентат в Пловдив. И аз сега малко се озадачих. Точно такова беше съобщението на самата прокуратура. И започнахме един такъв дебат. И той ми даваше на час по лъжичка смисъл такъв, че това, което съвсем целенасочено се пропускаше за медиите, и накрая, някъде към обяд, вече излязаха с пълна информация по случая, която ме втрещи изключително много с своята абсолютна некомпетентност. Но по-страшното е след тази бомбастична информация, че радикализирано момче, сега дали е ревностен християнин, дали е атеист, не знаем, но става дума за юноша, който е бил от интелигентно семейство, в добра гимназия, 6 месеца преди това, защото горе-долу такава беше информацията, е приел исляма и се е радикализирал. Следствие на което си набавило 14 килограма и половина джепанели, там, тротилиц, каквото да се прави. Вече си е направило тръбна бомба, прекрасна. Гледал съм по филмите, нали, такива неща. Забъркало там две кофи с пирони и с осколки. За капак на всичко говорим за Пловдив, в момента европейската културна столица. Естествено, говорим в последствие за предотвратен атентат на джумаята, където почти винаги има около 400-500 човека, защото това е един сакрален център, свързан с древността, с арт, изложби и така нататък. И винаги там, на този малък площад, има страшно много хора. Като капак на всичко, това е неговата благодарност за завършване на учебната година. И се започна едно... Това е малко и американски сценарий за този, който българските новини съобщават. Да. Как някой е решил всъщност да накаже гимназията с учениците. Това го гледаме наистина и се случва и тресе Америка на порции. Незавършил ученик, ядосан студент, да влиза и да избива хора. Но тук говорим за нещо съвсем различно. Появи се зад паравана сянката на исляма, на политическия ислям, сянката на радикализацията. И вместо нашата прокуратура, която абсолютно фанфарно искаше да ни същисали, да ни постави в тупик ли, де да знам аз какво, в уикенда, когато медиите де-факто са мъртви. Защото това се разпространяваше изцяло в електронните фейс страници и електронните издания. Никой всеки, не можеше който да реагира. Се занимава с новини, знае, че ако иска да му се обърне внимание, неделя е деня. Абсолютно. Тогава, освен някоя баба, дето е ловила риба и сме я глобили, или сме и прибрали трите стръка чесън от пазара, нищо не може да ни сътреси. И в тази ситуация се започна едно. За мен изследването на процеса
защото те разбраха, че са сгафили в момента, в който неподготвената медия за такива случаи започна да издирва родителите, детето, започна да се рови в бельото на това семейство, накрая стигнаха и до снимка и така нататък. Естествено, някой призова да се запази анонимността на това дете. Познайте колко е запазена анонимността. И следващия момент започна шествието на другата некомпетентна кохорта, защото медията отразява това, което и се подава. И като няма нищо, тя не може да си го измисли и започва една препечатка на това, което мислителите от прокуратурата и подаваха. И никой не си зададе реалните въпроси. Мен това ме ядоса и затова написах една статия в Breaking News, която си разреших да предоставя и на вашето внимание и на много други колеги. И виждам, че тя е дала някакъв резултат. Вярно, не цитират, защото в България няма този... Да, няма я тази култура. Култура, но това не е толкова важно. Моето его не е толкова голямо. Но въпросът е, че спряхме две седмици абсолютен терор от медиите. Кой ли не излезе? Бивш, настоящ, някакъв главен секретар, който премиера каза, че не бил хванал една джипчика, пък си дава мнение и така нататък. Всички започнаха да говорят за това колко била велика ислямска държава, какви специалисти използвала, какви неща правила, как не можело това да се противопоставим на целия този въпрос. И започнахме наистина да ровиме в душицата на това дете, което наистина е жертва. Но то в конкретния случай е и престъпник. Не е защото е престъпило закона, защото няма такъв закон. Днеска господин Йовчев при уважаваната от мен Цветанка Ризова за първи път, но след статията, а не преди това, защото искам да отбележа, че явно, че шалтера беше дръпнат, говори за реалния проблем, за салафитския ислям, за политическия ислям, за неговите доктринални присъствия в Европа, за методите, по които той вербува. И то вербува конвертити, т.е. хора от други конфесии, християни, протестанти, католици. В нашия случай така и не се изясни това дете в края на краищата, майка му и баща му водили са го в църква или не. Но при всички положения то не е ром, не е циганин, не е помак, не е турчин. И в един момент започнахме едва от вчера и между другото професор Друзина, мисля, че... Дрозина. Тя също внесе изключително много яснота по въпроса. Вече на експертно наравнище, на равнище ислям. Защото ние тук говориме за тероризъм, вдъхновен от политическия ислям и от така окултната идеология за шахизма, т.е. за самоубийството, но чрез отнемане на живот на неверници. И вече навлязахме в темата, но какво пазише прокуратурата? Прокуратурата пазише радикалистите ли? Какво? И Истипоса, това нещастно семейство, което се е борило с една зависимост на сина им, която е много по-лоша, отколкото дрога или те там сайтовете за синия кит и прочее. Децата са подвластни на това нещо. Всъщност, ако правилно ви разбирам, а и аз съм съгласен с това, което казвате, от една страна обществото ни изобщо не е подготвено как да реагира в такива случаи. От друга страна, институциите, които трябва да ни подготвят, са още по-неподготвени. И на практика, всъщност, ние пожертвахме буквално живота на това семейство. Да. Вярвайте ми, те няма да имат спокойствие. Както и деца, братята и сестрите на това дете. Нито семейството, което се е борило с всички възможни средства. Първо се е помъчило да му повлияе. След това се е помъчило да го води на психолог, който с паралитализацията и въобще с това, аз не знам как си е взел дипломата, камо ли да бърка в душата и в мозъка на детето. Също... Той не слезе от екрана, което беше ужасно, който не е психолог на МВР, с който родителите са се помъчили нещо да направят. Аз мисля, защото е нанесъл много повече вреди, отколкото ползи. И защото той не познава смисъла на тази вербовка, на това преминаване от едно... защото аз също спекулирам в момента. От атеизъм или от християнство няма никакво значение. Ти, за да навлезеш в идеологията на исляма и за да стигнеш на ниво на саможертва, това не е един ден, не са два часа.
И професорката каза много важно нещо, което за мен също е основно в това разследване. Ние не го чухме, защото прокуратурата и нашите специални органи го проспаха или го пропиляха. Защо с това дете, след като се установило бащата, евала на бащата, това е, между другото, голям подвиг. Всеки баща би прикрил, би се помъчил нещо да направи, но срама да остане в семейството. Той е потърсил държавата. И държавата го изтипоса на кадро, което е ужасно. И тук тя не му помогна. Защото трябваше за мен, сега вече специалистите тук започнаха да роват тая система, трябваше това дете, защото на него можеше да му се повлияе, да се установят с кого си общува. Кои са партньорите от среща. Дали има жив контакт. Защото не можеш така да се радикализира, само гледайки филмчета и... Всъщност, внушението на прокуратурата, макар и косвено от изказванията, има точно това, че едва ли не, всъщност, това дете никога не се е виждал с някой физически, т.е. цялата вербовка е виртуална. Това е невъзможно. Абсолютно е невъзможно, защото ето и сега ние сме тет-а-тет, гледаме се и си влияем. Емоцията, която се постига именно с това нещо, не може да се постигне с един чат. Но тук щехаш да се зададат въпроса. Ами, има ли клетка? Има ли вдъхновител? Защото няма ясноти. Можело по интернет да се снабдиш с толкова барут. И там, не знам точно, сега съм лаик в тая. Не правя бомби всеки ден. Това е пълна дивотия. В Сарафово... 3 килограма и половина видяхте какво причиниха. В Франция 2 килограма и половина избиха в Беслан толкова неща, толкова хора загинаха. А ние тук говорим за 14 килограма. И премиера днеска събра съвета там по сигурността и там нищиха как ще направят много таен център, никой няма да го знае, и от 100 таен център вече ще решаваме проблеми. А защо не ги решиха тук? На този изгоден случай. Защото това наистина за нормалната разработка, гледал съм филми, точно така се прави. Някой, който вече е вербуван, задвижена е машината, ами докарай го почти до края, дирижирай постановката, предотврати атентата, но събери информация. Естествено, така, великите сайтове, охулващи Русия, веднага изтипосаха, че автора на това телефонно приспособление бил руски олигарх, който едва ли не е спонсорирал ислямска държава. Нали сега, това са пълни глупости, все едно да обвиним Зукърбърг за всякакви дивотии, които се случват медията във Фейсбук. Медията среда в България, за съжаление, наистина е доста замърсена и всяка информация пречупвана по няма информация, хората започват да си измислят такава. Включително и такива неща. Но какво направиха руснаците? Точно, използвайки тази система. Те веднага влязаха подирите на терористите. Беше предотвратен много кървав инцидент в Москва. 12 души бяха арестувани. Веднага процеси, веднага осъдителни присъди. И то дълги. Ето така се прави. В нашия конкретен случай какво излезе? Не можело да бъде спестена информацията, цитирам пак премиера, което велика тая информация, защото щяло да се стигне до процеса, той процеса не можел да бъде затворен и поради тая причина прокуратурата ни се шардиса в уикенда. Или, както се казва, в почивните дни. Е, добре, случило се това нещо. Провалили са се като шпиони. Провалихме се като общество. Но много въпроси останаха след това. И тук беше моята идея да свържа двете много важни неща. Делото в Пазарджик, което беше именно на тази всъщност, основа. Всъщност ние не сме изпили тази горчива чаша и този урок, който можехме си слава Богу, че там. Ние се върнахме към реалния проблем. Ние се върнахме към... Защото все още щяхме да търсиме бабата, лелята, чичото, щяхме да изтипосаме дечицата, детската градина, на която ходят, кафенето, което посещават, хлебарницата, къде... Защото това сме ние, журналистите, отиваме и търсиме информация там, където я няма. Защото трябва да кажем нещо на обществото, а същевременно пълниме и медиа, и студии, и всичко с глупости. Започна да се говори за същинския проблем, който ще доведе до другия сериозен проблем. Има ли законодателство? Днеска, наистина, господин Йовчев, сега генерал ли е, полковник ли е, не знам, сигурно има някаква титла,
каза, че нашето законодателство е замръзнало 2000-та година. Ама ние сега сме 2019-та. Нали се сещате за тези 19 години колко много неща са се изменили? И в действителност нашето антитерористично законодателство по отношение на политически ислям, на радикалния ислям, по отношение на салафитския ислям, защото той е двигателът на тези процеси, седи на трупчета. Патриотите се опитаха да направят нещо в тази посока, но бяха порязани от тандема Цветанов Карадая. Става въпрос за закон за вероисповеданията. Там, между другото, защото аз съм следил редица текстове, имаше много сериозни. Там се въведе един термин за религиозната радикализация. И всички наскачаха. Ето нагледен пример какво означава религиозна радикализация. И в крайна сметка изчистихме закона, дадохме пари на мюфтийството, раздадохме каквото има и нито защитихме държавата, нито въведохме терминология, нито пък дадохме някакъв механизъм на тая прокуратура да се бори. Знаете ли, че закона за тероризма е от 1954 година? Текстовете в наказателния кодекс са толкова архаични, че те въобще не могат да обхванат съвременните трактовки за това, що е тероризъм и така нататък. Каква е отговорността, която може да се търси от това дете, наказателната отговорност в момента? Ние си говорихме с вас, да, всъщност май първо, се окаже, то е, че... Значи нулева ще бъде. Първо, то е малолетно. Второто, което е... подготовка за извършване на престъпление или умисъл за престъпление, това беше формулите на прокуратурата на Вишински и на комунистическия режим. Значи не можеш да осъдиш човек за мисъл. Дори и за подготовка. Още повече, като си малолетен. Следователно, в съдебна фаза това никога не може да стигне. Кого да съдим? Родителите ли, които са търсили помощ и са били в отчаяно положение? Или пък... Които можехме... наистина са на първо, трябва да ги поздравим за това, че са интересували от детето си и са забелязали всички тези промени. Това е изключително важно. Първото, което е в действителност, това са явно наистина много загрижени родители за оцеляване на семейството. Защото те и другото, което е, слава Богу, че са с едно многолюдно семейство, три деца. Те са се интересували с какво се занимават децата. Обожавани са някакъв контрол. Това, извинявайте, ма в 80% от семействата не се прави. Не съществува, абсолютно. Второто, което е, когато те са се видяли безсилни да свършат нещо сами, защото са ходили при нефелни психолози, този човек направо ми скъса нервите, първо е мъка, докато го слушаш, второ какви глупости дрънкаше, през цялата седмица. То не слезе, то не беше в нито един официален ефир. Той не слезе от ефира. И следващия момент, който е, когато са видели, че нещата стават още по-дълбоки, още по-изгубват детето си, са се обърнали, естествено, към службите. И те ни сюрпризираха с това в уикенда. Шахид, предотвратен, самоубийствен атентат. Няма да бъде съдено това дете, няма да има дело по отношение на него, няма да има и по други причини, защото истинските подбудители де-факто не са заловени. Ако речем, че това са там по интернет от Сирия, някъде от дълбоката пустиня, но ние също така, т.е. с бутонките и с мръсните ръце на неспециалистите в прокуратурата, те провалиха и нещо много важно. Ами ако тук има клетки, ако това дете наистина се е срещало, ако това дете наистина е имало физически контакт в България, ако джапането му е дадено от клетка в България, не по интернет и не с DHL. Дори да не са постоянно превиваващи, вероятно е имало такива, които преминават през територията на България и съобщували с него. И тук вече идва другия въпрос. В края на краищата, ние започнахме наистина да търсиме истината в дълбоките детайли. Защото това е една провалена операция. Главният прокурор отиде да подписва в Румъния някаква такава спогодба за борба с тероризма. Ами добре, защо Народното събрание, вие сте прав в своя анонс по злободневните неща, единия лев за субсидията ли е темата? Като ние де-факто се оказва, че нямаме антитерористично законодателство, което да
пази националната ни сигурност, да пази нашия, моя, твоя живот, на всички български граждани от подобни неща. Но това не е популизъм. То ще звучи абстрактно на обществото. Няма да се хареса. Не само няма да се хареса, ами даже аз забелязах, че има едно отвращение за говорене по темата. Защото рано или късно ние ще стигнем до това, кой изповядва такъв политически ислям, кой го натрапва, кои са хората. И не случайно извадих цитати от експерти по делото в Пазарджик, защото за мен това беше едно емблематично дело, което българския съд, благодарение на Движение за права и свободи, защото там беше много намесено мифтийството, го смачкаха и го неглижираха и го унищожиха като разработка на службите. Защото страшно много пари са отишли, за да се стигна до събиране на тия доказателства и разни съдии решиха, че тая работа не им е вкусна. Какво не им беше вкусно на съдиите от Върховния касационен съд? Определенето, че салафитската идеология на политическия ислям води до радикализация и до тероризъм. И до смяна на държавното устройство. Те казаха, това къде го пише? Не го пише никъде, значи не е така. Не е така. И така опропастиха делото. Да, имаме 4-годишна осъдителна присъда за Ахмад Муса, 3000 лева глоба за Саид Мутлу, който, между другото, е един опасен салафит. Един човек, който наистина е промивал мозъци. Защото самия Ахмад Муса от протестантски пастор, виждаме го какъв радикален елемент става. И този радикален елемент вече води група от над 1000 души в Пазарджик. И до какво се стигна? До бутането на оградата на незаконната джамия в квартала. Следващия момент, който е, четейки, защото аз това дело, обвинителния акт, представлява една настолна книга, която, между другото, немските съдилища, австрийските съдилища взеха на тази съдийка и на тази прокурорка, която неправителствения сектор награди, но те, знаете ли, самата съдийка беше понижена от председател на съда и беше сложена депесарка. А пък прокурорката ще си остане проста прокурорка в районната прокуратура на Пазарджик и няма да има кариерно развитие за нея. Но тези титани на правосъдната система дадоха на обществото оръжие. Само че няма кой да го чете, няма кой да го използва. С разработването бяха наети много експерти. Над 15 експерти по ислям, по тероризъм, по други такива щукотливи теми, които наистина останаха заключени в корицата на делото и като че ли ние не се интересуваме от този процес. Там се говореше именно за степените на радикализация, на политически ислям, че той, неговата цел не е толкова да радикализира мюсюлмани, колкото да извърши своята религиозна диверсия сред конвертити, а конвертитите това са хора, които обръщат религията си в ислям. И другото нещо, това което... Това е нещо, между другото, което беше наистина много разпространено в Европа, обаче тамошните институции сега се правиха по-добре. Ама и там започнаха да ги изследват тези процеси. И аз действително съм много благодарен на господин Йовчев, че все пак излезе и каза тези неща именно сега, защото там започнаха изключително добри практики. Тоест, в училищата започна да се говори за това. Създадоха се кабинети от нормални психолози, които да говорят за политически ислям, които да извършват превенция. И да когато... кажем, че се започна и от същинската част, че осъзнаха, че всъщност жертви на подобна вербовка стават хора, които са живяли личен проблем, лична криза. Точно така. Са в депресивно състояние. И другото, което е, които са имали несъответствието на своя интелект с средата, в която са се развивали. Защото да стигнеш до това, първо да приемеш религиозна идеология. Това наистина се иска интелект. Това не става от един път. Едното. Второто, което е да стигнеш до степента да си толкова навътре в процеса, че наистина да отнемеш живот, за да можеш ти да се въздигнеш. И тук е целият момент, в който няма застраховка. Обществото няма застраховка от подобен шахид да се появи някъде по оживен булевард,
било на Пловдив, било на София, било където и да било. Второто нещо, което е, в действителност ние се събудихме в събота и неделя с тревогата, която ни поднесоха пиар агентите, но те не ни дадоха решенията. Не е ли точно обратна тезата? Тоест, държавните институции не са ли тези, които в подобни случаи трябва да всяват спокойствие, а не паника? Ами те си мислиха, че да ни всяват спокойствие, като са предотвратили нещо, което де-факто нищо не са предотвратили, защото всичко им е поднесено на тепсия. Те не са разследвали, не са търсили, не са използвали разузнавателни средства. Има една комисия, която се отчете в парламента, че всичкото с послушванията е прекрасно. Ми за какво е тази комисия? Тя нали е за някакви жалби там, нещо да има, нещо да се прави. Предишната комисия беше затрупана с жалби и тя беше извършила редица проверки. Тая няма нищо. Всичко е цветя и рози. И същевременно телефонна комуникация, друга комуникация на това шахидче с някакъв терорист от ислямска държава, не сме го проследили. При положение, че това нещо е трябвало да бъде разработено, да се подслушват телефоните му, да се установят контактите му. И ние се улавяме, че целият инструментариум на държавата е провален. Е това е страшното. И тук вече... По-страшно не е ли, че ние това го гледаме втори път? Веднъж го гледахме при атентата в Сарафово, който се случи. Сега го гледаме и не сме мръднали един сантиметр напред. Ма там, ако не бяха пак партньорските служби, които да ни дадат някаква информация и ако не бяха, за съжаление и за нещастие, разбира се, израелски граждани, ами ние още щяхме да се питаме кой е, а се оказва, че терористите са бродили из България на разходка, ходили са по кафенета, поръчвали са си жени вино и накрая са взривили някакъв льохман, но трагедията е голяма. Ами, забележете, още не е започнало делото. Не е започнало на първа фаза в специализирания съд. А вече колко години минаха от тогава. И в края на краищата, имаме един медал на господин Цветанов от Световния еврейски конгрес, защото натопи Хизбула, че е вдъхновител на тая история. Без доказателство. Обосновано предположение. А тук нямаме дори обосновано предположение. Ами ако не е ИДИЛ? Ами ако е от съседните държави? Защото веднага казахме, че е ИДИЛ. Ето тук е другия въпрос. Около нас, в Македония, в Сърбия, в Санджак, в Косово, в това, каза се, доказа се, че има много върнали се от ислямска държава. Само да напомни как преди 2-3 години гледахме клипчета с тези хора, които си горяха паспортите. Абсолютно. И които не са изчезнали към мен. Другото дело пак с пазарджишки мотив, нали, който още се тътри по съдилищата, беше с това, че от Виена са трансформирали джихадисти и с нея сме били като някакъв коридор, като сувалка от едната граница до другата и са приспивали в джамията и ред други такива неща. И тук вече започва да набъбва другия страх. След като са толкова нефелни службите, след като прокуратурата до някакъв начин се провали, кой ще ни защити? Кой ще излезе и ще каже как точно ще ни защити? Тук идва другия голям въпрос. Какво правят реалните политици? Ето, например, министър-председателя днеска е свикал съвета и ще правим тайна къща, която никой няма да знае, откъдето някакъв център ще... Каза се, това е много техника. Трябва да се спират сайтове, трябва да се прави... Тоест, един пакет от мерки, които нито имаме пари за тях, явно, защото никой не ги е предвидил някъде, нито има законодателство, което да ги прилага. Всъщност, защо не се започна там? Ето, да се свика една работна група, която да започне да разработва законодателството. Това е работа на президента. Той ми прави срещи за избор на главен прокурор. Е хубаво, добре, ако не ти хареса, ще върнеш там мандата. И докато не изберат подходящ за господин президента главен прокурор, тая процедура може да се повтаря. И в крайна сметка той ще си изпълнява функциите, може би още един мандат. Защото вече се започва от прокуратурата да се говори, че ако няма... каква прокуратура? От Висшия съдебен съвет там започва да се говори, че ако няма подходящ, този ще се изпълнява, защото е най-подходящ. И вече другия момент. Ние не трябва да се тревожим.
Аз това го казвам пред зрителите, защото това е същественият момент. Но ние трябва да си задаваме реалните въпроси и трябва да си отговаряме и да не се страхуваме от това, че те ще бъдат негативни. Това, че ние нямаме законодателство, не пречи да направим. Това, че ние пропуснахме много шансове да сме наравно с Европа, която де-факто и тя е изправена пред същия проблем. Но там се работи всеки ден. И законодателство, и по мерки, и с наистина тези там шпионски неща, разузнаване, внедряване и други такива, които ние сме ги оставили на ниво слухтене. Нашите служби слухтат. Имаме ли агенти вътре? Влязаха в фирмите да броят дали си плаща фирма джията ДДС-то. Вътре в гетата ли са? Господин Йовчев сподели своите впечатления. Днеска много го цитирам, ама ми е впечатление това и то прясно, че Центъра за изследване на демокрацията взе едни хубави пари за едно европейско изследване по повод... Парите са хубави, 250 хиляди лева. За изследване на степента на радикализация в ромските гета. Ислямска радикализация. Аз знам за това изследване, защото съм попълвал анкети, сътрудничил съм. То всъщност събуди медийния интерес за кратко като съобщение, че има такова изследване. Вие можахте ли да го намерите някъде? Не, разбира се. Аз го търсих от професионален интерес. Да видя до какви дълбини са стигнали с помощта на социологията, с работа на терен и така нататък. Ами той е свръхсекретно. Той сигурно само министъра го е чел или главният секретар. Де да знам и аз дали някой го е чел въобще. И тук имаме точно този момент. Това трябва да е за обществото. То е изследване, платено от Европейския съюз, за Европейската комисия, дадени средства. Те са дали пари, за да се изследва това нещо. И ние не знаем какво са изследвали. Ето това е големия парадокс. И даже спомена, че е преди две години, а то завърши съвсем скоро, тъй че и той не е наясно кога е протекло това. Може би преди две години са заделили парите, нали? В смисъл е обявена поръчката. Нека колегите изпишат телефоните за връзка, за да можем да включим и нашите зрители в този разговор. Но аз искам да ви попитам, къде е тази линия всъщност, в която, особено в гетата, там където имаме маргинализирани групи, някой започва да се занимава с проповядване, може и в случая да не е точно такъв тип радикализация, но някакъв вид радикализация, защото е финансиран от някъде и къде всъщност това вече се превръща в някаква идейна подбуда. Ето, пак ще се върна на делото в Пазарджик, защото там беше иззета много литература. Изключително сериозна литература, преведена всичко, защото част от литературата беше на арабски, другата на български. Аз затова казвам, че това скъпо дело ние го заметохме под килима. Онова, което стана там, е именно да се разбере, че салафитската литература, проповядваща към изолация, към противопоставяне на светската държава, към търсене на неверника като враг, който трябва да бъде ликвидиран и ред други такива неща, трябваше да бъде обявена тази литература за терористична, за проповядваща към расизъм, към ксенофобия и към противопоставяне. И вие забележете, адвокатите много скъпи платени, веднага се появиха и започнаха да защитават и това момче. Как така? Адвоката, който също излезе да реве по телевизията, че детето било малолетно, неосъзнато, трябва да му простим. Е един от адвокатите на радикалните имами. Скъпо платен и на всичкото отгоре компетентен в темата за салафизма. Само да отбележим, с кантора в София. Не някъде там, не местен именно, човек. Точно. Вие ако сте на терен, в смисъл в Пловдив, ще отидете при ЕКМГФ, при тия... Има корифеи в Пловдив. Изведнъж се появява, той сигурно пробоно го защитава, но като че ли самата прокуратура не даде да се издума за същинския проблем, че именно ислямската радикализация е довела детето до това да прави бомби. Не го е довело нищо друго. Ама как така ще говорим по тая тема? Тя е много страшна. Страшно е, но в края на краищата това е темата. И ето тук идва съвсем логичния въпрос.
Защо се страхуваме да говорим за реалните проблеми? Защо не можахме да ги прокараме в закони? И защо в края на краищата нямаме щит? Дори чисто юридически щит по тия въпроси. А същевременно имаме и някакво измамно чувство на сигурност. Сякаш с нас това не се случва. Еми, аз мисля, че това наистина, това ни стресна. Че все си викаме, ние сме в периферията, кой ще закача тая държавата? Тя и без това едва мкрета. А обаче имаме дюнерен такъв щит. Толкова дюнери има, как ще ни атакуват. И в един момент се оказахме отново изненадани. Отново с идеята. А има редица примери, защото аз ги следя чисто професионално тези неща. Две бременни поданички на кралицата на Великобритания, естествено, малолетни, решили да се забавляват, тръгнали да стават и те шахитки, отишли в ислямска държава, забременили ги, поиграли си на авантюра и тръгват да се връщат в Великобритания. И Тереза Мейн и кралица, защото те са обърнени към нея, им отказват с британско подданство. Виждате ли, до каква степен държавата търси защита от подобен тип радикализация? Ти си избрал, напуснал си семейството си, ходил си там да... те не знаят вече какво са правили тези момичета там. Те са бремени, се връщат, но за съжаление вече не могат да влязат в Великобритания. До каква степен има механизми за от жени. Но не се знае тези жени какво са правили. Коли ли са, бесили ли са, занимавали ли се и те с убийства. Защото ние... А и доколко вече са убедени в една радикализация? Абсолютно. И говорим за такива мерки на чисто битово равнище. А ние в нашия конкретен случай говорим за тероризъм. Защото това да подготвяш бомба... Друг случай в Австрия. Българче по маче, и то така заблудено, но там службите хващат го, даже то горкото не си е поръчало и бомбите, не е имало и джапане, направо имало е карти. Влизат в дома му, имало е карти. Съд, 7 години в калуша да ти дойде къл в главата. Айде ми кажете сега, толкова примери има за това нещо, а тук ние говориме първо, че те първа трябва да се взимат някакви мерки. Второ, ревем за това дете, което наистина е, как да кажа, е жертва, но той е доброволна жертва. Ние сега трябва да лекуваме неговите травми, а дали ще ги излекуваме? Дали то не е повярвало в тази идеология? И сега привидно ще направи някакво... И то вече даже дали с тая репресия... Дали няма да се превърне в една спяща клетка това? Значи ние това не можем да разсъдим. Защото ние това, което му причинихме в този момент, на него и на семейството, не е Правда. Никаква услуга. Първо семейство го превърнахме в мишена, а това дете в действителност ние вече го превръщаме в истински шахит, в мъченик. Защото той, ако е приел религията, така както обясняваха, той вече започва да изпитва страданието на обществото, от което се е отделил. И тук вече никой психолог няма да му помогне, защото той влиза в тази спирала на вдъхновение и той това ще го приеме като страдание, като един вид доближаване до Бога, до Аллаха. И ние въобще не знаеме утре какво ще му хрумне на това дете с степен на радикализация, която също не можем да оценим. И тук... Нека да включим нашите зрители. Се. Добър вечер, заповядайте. Добър вечер. Заповядайте, слушаме ви. Спрете звука на телевизора и имате думата. Да, разбира се. Но как е? Да. Много уважен вашия гост. Отдавна сте за него изявление. Много точно и правилно разсъждава. Всичко това е една голяма истина, която е много болезнена. Обаждам се от Варна, Димитров се казвам. Живее в един разберен квартал, малко е смесен, малко българи повечето е тигани и други така, които решават, че са турци и нещо от това, да, турски говорящи са доли. Вие говорите за това момче, което ви говори да кажете по един или друг начин.
Той деца могат да им помилят мозъците по всякакъв начин, особено интернет. Може би нещо му е липсо, може би чувство някаква самота или няма значение какво е станало, му е интересно и опитно. И в един момент, аз така го чувствам, в един момент решава да види какво става, дали може нещо да направи, дали ще му достави някакво, не знам какво удоволствие, може би да ще с тази дума. Но нещата никак не са рози, се много прави. Ние тук получаваме мислителни удари, как да ви кажа, не от такива деца, от етноса, за който ви говоря, големия цигански. Каквото удари получаваме? Живеем също едно училище, което е абсолютен развъдник такива. Днес след малко ще обърнем, да, ясно, ще обърнем внимание и на тази тема с нещо конкретно, но това след малко. Добър вечер на вас, заповядайте. Добър вечер, господин Тоцев. Станимир Гелемачев, въпрос към вашия гост, господин Панков, когато се познаваме. Господин Панков, как ще си обясните факта, че вече години наред вие бяхте един от първите хора, заедно с Недим Генджев, където подавате сигнали за ставащото в помашките региони и в циганските махали. Защо там не влезна ДАНС? Там страва страшно вербоване. Аз бях свидетел преди две години, лежайки в Плодива болницата, как едно циганче 18 годишно не искаше да иде от храната, нали, която се предлага в болницата, че е била готвена от Гюри и така нататък. И много от тези роми в Плодюшко, в Пазарджишко са вербувани, когато са били в Германия. Това е един много сериозен въпрос и крайно време е ДАНС да влезне не само в Шекермахала, в Столипиново, в Пазарджик, в Токайто и в други цигански махали, защото там действително се разпространява радикалния ислям. И защо, господин Панков, според вас, те се насочиха именно в тези региони, в Гоце Делчевско и в Плодивско сред ромите? Всичко добро. Добре, благодарим за тези въпроси. Регионализацията наистина е ключова. Всъщност не говорим за общо взето. Наистина един регион от страната. Значи, агентура не се прави от днеска за вчера или от вчера за утре. Агентура се прави доста сериозно. Аз имам пример за един такъв агент. И ще ви кажа какъв е той. Мустафа Хаджи иска да превземе джамията в село Света Петка, която си има имам, хората са си го избрали и така нататък. Той им натрапва такъв. Той става член на ДОСТ и прави кампания на ДОСТ. Води кадъни до Одрин, купува им разни неща, има неземане, с купуване на гласове се занимава чика-чик. Прокуратурата събира достатъчно данни за тази му дейност, като имам и като член на ДОСТ и вече като такъв действителен купувач на гласове, но обвинение няма. Защо? Защото ДАНС са го вербували за агент. И всички го знаят. В целия там вилет го знаят, че той е агента на ДАНС. Ами как да влезеш? И той вече започва да се ползва с протекция. Защото старата държавна сигурност, тя е вербовала, освен с принуда, и е вербовала с привилегии. Хората, които са и сътрудничили, те са започвали да имат привилегия. Ти ще имаш сега лада, ти ще имаш там някаква друга и така нататък. И този менталитет е останал. Та този въпрос ние имам. Вече като агент има BMW, разхожда се, срещат се там някакви хора с черни шлифери. Въобще играем го като Джеймс Бонд. А това в едно по-малко населено място прави силно впечатление. Разбира се, че прави силно впечатление. И той започва да има куража от държавата, а същевременно мислите ли, че е отстъпил от вербоването си от ДОСТ и от радикалния ислям през ДОСТ, политическия турския ислям? Не. Това по отношение на защо ДАНС не влиза където и да било. Аз тук бих разширил само темата с два конкретни примера. Първия в Бургас, прочутата джамия в Меден рудник, където на бетонната основа изпълняваха различни ритуали. Отново се оказа, че всъщност там се търси някаква радикализация сред населението в квартала. Това беше между другото причината, поради която и самия Валери Симеонов си подава оставката като председател на Общинския съвет. Но сякаш службите си затвориха очите за това. Успоредно в София имаше подобни прояви в затънтени халета, в индустриалната част на града.
също потъна. Не стана ясно. ДАНС къде е? Някой провери ли тези случаи? Сигурно, може би, прекалено много хвърляме тежест върху тези институции, но те сами приеха да са нещо като свръх институции. Тоест, тя се занимават с абсолютно всичко. Сферите обаче на какво? Значи, когато ти влизаш и разследваш днеска конкретен случай, Каолин, сделка преди 10 години и ред други такива неща. Когато ти използваш институцията за бухалка и връщаш спомена за миналото, защото ДС беше бухалка, то беше оръжието на комунистическата партия за репресии срещу хората, защото агента от ДС подава на прокурора лище, той го подава на съдията и имаш 15 години затвор. Сега горе-долу го превръщаме в същото нещо. И когато ти институциите не ги използваш за защита, каквото им е признанието в съвременната демократична общност, а ги използваш за репресия, тогава хората се отдръпват. И защото този рефлекс им е внушен отпреди. Те няма да им се доверяват. Едното. И второто, което е, когато ти чрез религията правиш политика, за което сме се борили многократно и патриотите, и всички нормални хора, за сливането на ДПС с мюфтийството... Нещо, което е вписано в Конституцията. Записано е. Но нито ДПС е закрито, защото масово нарушава Конституцията, използвайки мюфтийството за политически цели, нито обратното. Сега се скараха, защото ГЕРБ използва мюфтийството, защото му даде едни парички да си харчи, и реално погледнато, то излиза от орбитата на Движението за права и свободи. Значи, веднъж не спряхме Турция, защото Дианета си праща парите ежемесечно в мюфтийството. Втори път ГЕРБ ги купиха чрез законопроекта, който Цветанов и Карадая вкараха. И в един прекрасен момент искаме някой да се бори с радикализацията. Ние им даме държавни пари, за да могат да се радикализират. И тук е целият момент, в който ние като общество оставаме безпомощни. Защото в края на краищата никой не ни посочва кое е вярно, кое е невярно, кое е истина, кое е лъжа. И като се използват институциите за бухалка, вече нещата стават нетърпими. Нещо оптимистично да кажем за край. Всичко това, което нарисувахме, общо взето означава, че ние седим в едно като безвремие, в един хаос и се молим да не се случи нещо лошо. В окото на бурята е тихо. Урагана има един епицентър, в който нищо не се случва и си в безтегловност. Но малко като си подадеш пръста и отиваш в небитието. За мен това не искам да се случва, защото ако ние сме в окото на бурята, т.е. ние сме в това измамно спокойствие, ние трябва да вземем мерки, защото това е временно. Това е нещо, което в действителност ни е дадено, защото сме благословени на земя, защото го заслужаваме. И аз тук точно за това апелирам. Това е моят оптимизъм. Час по-скоро, не кръгли маси. Ами целият така елит в тая сфера. Имаме достатъчно компетентни хора, достатъчно хора, които са запознати с материята, да седнат и да изработят законодателство, което да защитава обикновения гражданин. Защото утре, когато, не дай си Боже, следващия шахид гръмне бомбата, тогава ще се питаме кой е виновен. И тогава няма да е пиар акция на прокуратурата, а тогава ще броим труповете, както Европа ги брои. И те какво излизат за ръцете и няма да се предадем на тероризма. Ама броят жертвите в гробищата. Но взимат мерки. Слава Богу, ние нямаме такива. И в тая връзка това е за мен оптимизма. Час по-скоро да се хванем за ръце не на площада, ами с химикалките, с компютъра, кой с каквото може да даде акъл и най-вече в парламента да си заслужат заплатите. Благодаря ви за това участие. Надявам се наистина да ви е харесал този разговор, защото чухте неща, които никъде друга да не може да чуете. Един наистина задълбочен поглед върху този доста сериозен проблем, свързан с радикализацията. Толкова за тази вечер. Останете с нашата програма и предаването Паралакс.